Хайде пак. Ако без партньор няма да можеш да играеш. Гледаме топчето. Браво! Ама той те пита нещо. Хайде, хайде веднага следващото топче. Бързо. Бързо. Браво. Хайде следващото. Я пак, ти намери ли си партньор? Тя иска ли ти е партньор? Добре, вие двамата сте партньори. Ела сега. Ето ти ракета и хайде сега се... Изчакай сега да отиде на позиция. Хайде сега удрей. Ела да седиш. Стоп. Ела, млади господине, ние ще играем заедно с теб. Това е камера. Хайде, ела се. Хайде, играйте тенис. Снимам ви. С много хубави усмивки. Хайде да покажете колко сте добри. Браво. Кош, много добре. Ти е партньор. Хайде следващата топка. Вижте кръчете, ако трябва да седи така. Браво. Не може топчето да излиза след. Браво.